Приет е нов национален консенсус за диагностика и лечение на множествена склероза, който дава възможност да бъдат лекувани и пациенти с по-тежка инвалидизация до 6-та степен, а не както преди до 4-та степен. Това ще подобри лечението на хората с множествена склероза. По темата ще говорим сега с Здравка Цветарска, председател на фондация Множествена склероза Заедно към върха. Здравейте и добре дошла. Здравейте. Здравейте, благодаря ви. Прочетохме, че това е голям успех. Обяснете ни сега какво представлява този нов национален консенсус за диагностика и ползите от това. Проведе се за първи път в България на 8 и 9 февруари, сега през уикенда, първия национален форум за хората с диагноза множествена склероза. Много отдавна трябваше да се случи такова събитие. Така много съм удовлетворена и благодарна на всички специалисти, които ни подкрепиха, и на нашите партньори. И всъщност участваха 14 лектора, водещи лектори в областта на множествената склероза в България, като академик Иван Миланов ни зарадва с най-хубавата новина, че в крайна сметка Националната здравноосигурителна каса се е съгласила по европейските модели пациентите в България да могат да получават лечение дори с по-висока степен на инвалидизация, както каза колежката ви. Това означава, че ако към момента едва около, може би между 20 и 30% пациенти са получавали терапия, то този процент сега ще бъде увеличен, тъй като имаше ограничение, което беше наложено от Националната здравноосигурителна каса, и пациентите оставяха без терапия. Аз съм един от тези пациенти, реално погледнато. Аз никога не съм имала терапия. Какво се променя сега за вас? Да. Възможността да получа от новите терапии, които са разработени максимално така подходящо за пациентите, като искам да направя едно уточнение, нали, това не са терапии, които лекуват. Те всъщност помагат на пациентите да се отложи във времето инвалидизацията и съответно, нали, най-новите терапии помагат дори за възстановяване на дефицити, които ни е предизвикала тази диагноза. Така че това е една от наистина най-прекрасните новини. Другото, което искам да допълня в консенсуса, което сподели академик професор Иван Миланов, че касата също налагаше ограничения на пациентите. Лекарствата биват два вида, от първа линия и от втора линия. Съответно, пациент, за да получи по-ефективно лекарство от втора линия, той трябваше да мине първо през две лекарства от първа линия. Така се губи много ценно време. Съответно, нали, негативите са по-големи. Сега всъщност, според преценка на лекуващия невролог, пациента ще може да мине веднага на терапия от втора линия. Сега друго, което разбрахме, също което е положително като резултат. 3200 души, които са с увреждания, ще получат високотехнологични помощни средства. Какви са тези средства, които ще получат? Какво точно? Сега става въпрос за тъй наречените високотехнологични помощни средства, които отдавна са в Европа и се ползват от хората в белия свят, ако така мога да се изразя. Ние само можехме да мечтаем за тях. Става въпрос за един проект, който го чакахме 3 години към Министерството на труда и социалната политика, който е във връзка с постковидните Европейската програма за развитие. Миналата година стартираха този проект. Съответно, ние като пациентски организации съдействахме това нещо да стигне до пациентите, да разберат да кандидатстват, и в един момент го спряха проекта, което се наложи и всъщност нашата фондация на 1 ноември да стартира дарителска кампания, защото кандидатстваха над 5000 човека, което, нали, си е прецедент. Това са високотехнологични помощни средства, като вертикализиращи колички. В смисъл, човека вместо да е в седнало положение, може да бъде изправен, което подобрява съответно здравословното състояние. Тук не говорим само за множествена склероза, говорим изобщо за всички хора с увреждания в България. Проектът е свързан също така с достъпността на средата. Има колички, които
които преодоляват стълбища, които преодоляват неравности, които буквално могат да бъдат използвани дори в планината на неравни терени. Става въпрос също за едни моторчета, които се прекрепят към ринговите, обикновените колички и с това моторче, нали, човека става абсолютно мобилен. Улекотени са. Много голяма надежда имаха пациентите за тези неща, защото реално погледнато това са затворници в собствените си домове. Трябва да викат хора, за да излязат навън, да видят буквално слънцето. Да не говорим, че, нали, по този начин хората ще могат и да работят. Това е една чудесна и прекрасна, нали, новина, която също ни беше съобщена от рехабилитатор Георги Петлешков. Това ни беше последния лектор на форума. И надявам се, че наистина този път ще си спазят обещанието, че до началото на септември всички, които са кандидатствали по програмата, пациенти и са одобрени, ще си получат своите високотехнологични помощни средства. Ние се надяваме в септември да дойдем и да покажем тези високотехнологични средства. Благодаря ви. Кажете ни, какво трябва да знаем за множествената склероза? Ако някой сега включва телевизора и се опитва да разбере какви са предизвикателствата, през които преминават тези хора? Сега, много често първия въпрос, който получава пациент, който е с тази диагноза от някой околен, не си ли прекалено млад за склероза? Първо трябва да уточним, че множествената склероза всъщност е заболяване на централната нервна система. Автоимунно е. Има така на форума разбрахме, че към момента като основна причина се посочва Епштайн-Бар вируса, с който почти всеки човек се сблъсква в юношеските си години. Разбира се, не всеки, който е прекарал Епштайн-Бар вирус, в последствие развива множествена склероза. Засяга абсолютно в зависимост от това къде се намират, така най-общичко казано, представете си, нали, един кабел, който има изолация, какъвто е миелина в нашите нервни клетки в главния и гръбначния мозък. При множествената склероза се получава една демиnerализация, т.е. нарушава се тази обвивка и съответно импулсите не протичат правилно. Наричат я множествена склероза, защото имитира множество други заболявания, в зависимост от това къде се намират тези плаки. Може да прилича дори на сърдечен инфаркт, на инсулт, може да прилича на бъбречно заболяване, има проблеми с дишането пациента. Интересното е, че всъщност това е заболяване с много голяма социална значимост, тъй като засяга млади хора. И за съжаление към последните така, може би 10 години има тенденция в много спадане на възрастовата граница. Да. В света най-младият пациент е 2-годишно дете, в България е 6. Да, много е спаднала възрастовата граница. Да. Какви са обаче рисковите фактори при хората с множествена склероза, които обаче имат и допълнителни придружаващи заболявания? Рисковите фактори са това е неприятното, че когато организма в един момент отключи дадено автоимунно заболяване, всъщност се получава един такъв ефект на доминото. Започват да се отключват и други придружаващи заболявания. Почти няма човек с множествена склероза, който да няма придружаващо заболяване, като примерно инсулинова резистентност, диабет, хашимото, лупус, ревматоиден артрит. И там вече подходът трябва да бъде мултидисциплинарен. Трябва да работят в екип няколко различни специалиста, за да се намери най-добрата терапия за такъв пациент. На какво ниво е лечението в България и колко важен е спортът, защото има доста важна роля? Благодаря за този въпрос. Много така с удовлетворение бих искала да заявя, че България е на световно ниво в лечението на множествена склероза. Всички лекарства, които са достъпни в Европейския съюз, в цяла Европа и в Щатите, ги има и при нас. Към момента, ако не се лъжа, това са 17 медикамента. В момента, в който се одобри от EMA или FDA нова терапия, буквално в рамките на максимум година той е вече и при нас. И съответно
Освен, разбира се, медикаментозната терапия, която цели, нали, да застопира прогресията на заболяването, основното, което бих посъветвала всеки един новодиагностициран, което съветват и лекарите, е да се движиме непрекъснато, дори да са по 5 крачки на ден, дори да е само разходка. Нали, всеки според възможностите си може да ходи на фитнес, в планината, но движението и рехабилитацията са основни при тази диагноза, за да можем да изграждаме, така да се каже, заобиколни нервни пътища на мястото на тези, които са поразени. Има ли превенция обаче? Към момента няма превенция за това заболяване, защото все още се търси първопричината, а когато знаем каква е причината, тогава евентуално можем да говорим за профилактика и превенция на това заболяване. Истина и факт е, че стресът оказва много голямо влияние за отключване на тази диагноза. Наскоро даже, нали, имаше пациент, с който разговарях, тъй като всеки ден, нали, се обръщат към мен за помощ. Младо момиче, което е отключило болестта в момента, в който майка й умира в ръцете. И, нали, това е невероятен стрес. Но в крайна сметка живеем в стресов свят, кой няма стрес. Това, че си подложен на стрес, не е гаранция, че ще отключиш множествена склероза. Какво бихте казали на хората, които сега се сблъскват с тази диагноза? Много е трудно в началото. Ето казвате, хората ви търсят с съвет как да тръгнат по този дълъг път. Първо бих казала да дишат. Да се успокоят и да дишат. С тази диагноза се живее. И то се живее почти пълноценно, благодарение не само на това, че имаме достъпност до терапии, възможност за движение, рехабилитация и така нататък, но реално погледнато диагнозата сама по себе си, ако ние се грижим добре за себе си, тя идва всъщност да ни научи на това. Да се грижим добре за себе си, да слушаме тялото си, да си даваме достатъчно време за почивка, достатъчно време за възстановяване. И ако ги спазваме тези простички правила в забързания ни живот, множествената склероза може години наред да не се прояви и да заспи, така да се каже, и да знаят, че не са сами. Има ни нас, ние помагаме, на разположение сме, работим много добре с МС специалистите, на които съм безкрайно благодарна, защото без тяхна помощ Да, това е основният въпрос. Да. Дали имаме достатъчно специалисти в България, които оказват лечение и веднага могат да окажат помощ? Така, да, има специалисти, които веднага могат да окажат помощ, но за съжаление не са достатъчно. Не само за множествена склероза, знаете каква е обстановката в страната ни, за съжаление. Но всъщност от това бе продиктувана нуждата и организирането на този първи национален форум, защото ние сме го заснели, ще бъдат представени всички лекции, надявам се това да стане традиция и всяка година да провеждаме. Отдавна трябваше да се случи такъв форум, защото в момента, в който пациента бъде диагностициран, ще може да бъде насочен към нашия сайт, нашата страница, съответно там да получи всичката информация, която е необходима, тъй като наистина специалистите са малко, пациентите са много и те няма как в рамките на един преглед да им обяснят и да им отговорят на всички въпроси, които и да не се чувстват пациентите в безизходица, за да не знаят какво трябва да направят. Да се надяваме, че ще продължават тези форуми. Да, и се надяваме най-късно септември всичко, което е обещано, да бъде изпълнено. Надявам се от сърце. Много ви благодарим за този разговор. И аз ви благодаря.